12 часа. Започва обедният осведомителен бюлетин на Българското национално радио на 14 юни, представен от Виргиния Върбанова. Водещите новини на кратко. Парламентът обсъжда създаването на временна комисия за поисканите имунитети на депутати. Правителството няма да назначава днес нови областни управители на мястото на подалите оставка. Ръководителят на столичната полиция Калоян Милтенов подаде оставка, ГДБОП е с нов директор. Народното събрание обсъжда създаването на комисия за поисканите от главния прокурор депутатски имунитети на Бойко Борисов, Даниел Александров и Кирил Петков. Репортаж на Даниел Инков. Комисията трябва да проучи дали има достатъчно основания да се свали имунитета на Бойко Борисов, Александров и Петков. Тя ще работи до 18 юли. Държим заседанията да бъдат публични, обясни Мирослав Иванов от Продължаваме промената, като поясни, че формацията няма да предлага председател. За независимия депутат Радостин Василев, прерогатив на прокуратурата е да преценява дали има основания за искането на депутатски имунитети. Перачите на Бойко от страна на Продължаваме промената и Демократична България с влизането си в тази комисия се заличават завинаги от картата на тези, които са за конституционната реформа. Тошко Йорданов от Има такъв народ откри символи в дебатите. Факт е, че с това искане и Бойко Борисов, и Кирил Петков доказа, че са абсолютни страхливци. Не са мъже в душевен смисъл. Според мен би било добре и двамата да бъдат основната атракция на гей парада в края на седмицата. Кирил Петков от Продължаваме промяната на Демократична България заяви, че ще даде своя имунитет. Доброволно, преди 18 юли, преди комисията да даде своето становище. Каква е разликата между даването на имунитета днес и на 18 юли? Че прокуратурата е възобновила производство, което самата прокуратура спря преди година и половина. Какви нови факти прокуратурата видя? Искаме и ние като народни представители да оставим прокуратурата да действа абсолютно на тъмно, като политическа бухалка, или искаме да видиме тяхното становище ясно? За Възраждане комисия трябва да има Цончо Ганев. Когато те откажат да свалят имунитет, ако не създадем комисия, те остават с имунитет. Манел Манев от ГЕРБ. Комисиите на Народното събрание работят с решения на залата, а в залата сме 240 човека. И всеки от нас решава. Лидерът на БСП Корнелия Нинова обяви. Ние няма да подкрепим тази комисия. Ние няма да бъдем частичка от пералнята, която в момента сглобяват. За новините Даниел Инков. Предвид днес изслушване на главния прокурор Иван Гешев в правната комисия на парламента се отлага. В писмото председателя на комисията Стоил Стоев от прокуратурата са поискали изслушването да се състои при друга първа възможност поради командировката на Гешев в Страсбург до днес включително. Правителството няма да назначава днес нови областни управители на мястото на подалите оставка 27, назначени от служебния кабинет. Премиерът Николай Денков повтори, че смените ще стават поетапно. Директорът на столичната полиция Калоян Милтенов подаде заявление за напускане на поста. Това съобщи министърът на вътрешните работи Калин Стоянов. От вчера нов директор има и ГДБОП. Българското външно министерство осъди като неприемливи и недопустими опитите за дезинформация, извършени от руския посланик Елеонора Митрофанова на 12 юни, които засягат подкрепата на България за Украина. От дипломатическото ведомство определят като недопустими хипотезите и предположенията, направени в текста на обращението, публикувано на страницата на посолството на Руската федерация в социалните мрежи. Повод за реакцията са разпространените от посланика спекулации за евентуално изпращане на български военни в Украина, което, по думите на Митрофанова, би имало негативни последици за диалога между България и Русия. Общо 10 ракети и 10 дрона са ударили Украина тази нощ, обявиха украинските военно-въздушни сили. Съобщава се за 6 убити и над 10 ранени. Още информация от редактора Елизабет Гогова. Най-малко 3 души са убити и 13 ранени при руска атака срещу Черноморското пристанище Одеса. Русия е изстреляла срещу града от кораб в Черно море 4 крилати ракети, съобщиха военните. 2 ракети са били унищожени преди да достигнат целите си. При атаката е бил поразен склад, бизнес център и магазини. Южното командване на Украина предупреди, че може да има още хора блокирани под развалините. Още 3 цивилни са били убити през нощта в Краматорск и Константиновка в южния район Донецк. За сега няма коментар от страна на Москва за ударите. Президентът на Украина Володимир Зеленски снощи заяви, че Русия продължава да внася компоненти за ракетите, с които обстрелва всекидневно Украина,
въпреки международните санкции и че техните нарушения трябва да получат твърд и своевременен отговор. Междувременно президентът на Беларус Александър Лукашенко каза, че страната му е започнала да приема доставки на руски тактически и ядрени оръжия, някои от които по думите на държавния глава са три пъти по-силни от атомните бомби, пуснати от Съединените щати над Хирошима и Нагасаки през 1945 година. За новините Елизабет Гогова. Федерален съдия официално повдигна 37 обвинения на бившия американски президент Доналд Тръмп, свързани с незаконно притежание и съхранение на класифицирани документи, предава кореспондентът ни Светослав Козловски. Доналд Тръмп пристигна сам в сградата на Федералния съд в Майами, щата Флорида, придружаван само от адвокатите си. При пристигането си той формално беше арестуван и даде отпечатъци преди да бъде изправен пред съдия. Тръмп пледира невинен по всичките 37 обвинения, повдигнати след разследването на специалния прокурор Джак Смит за предполагаемо неправомерно съхранение на секретни документи в имението му в Мар-а-Лаго, в щата Флорида. След прочитане на обвиненията, съдия Джонатан Гудман не отне паспорта на Доналд Тръмп, нито наложи някакви ограничения за пътуване на бившия американски президент, който вече започна кампания за повторно влизане в Белия дом. Искания за ограничения не са били повдигнати от прокурорите по делото. Съдията обаче наложи забрана на Тръмп да контактува с свидетели, посочени в списък, който трябва да бъде съставен от правителствени адвокати. След като напусна съда, Доналд Тръмп отпътува за Нью-Джерси, където направи изявление, в което осъди настоящия президент Джо Байден за арестуването и обвинението на неговия най-голям политически опонент. Според юристи, до започването на същински съдебен процес може да мине повече от година, което може да съвпадне с пика на кандидат президентската кампания до година. За новините от Съединените щати, Светослав Козловски. В Миланската катедрала ще се състои поклонението пред Силвио Берлускони, милиардерът, медиен магнат и най-дълго служилият като премиер на Италия. Той почина в понеделник на 86 годишна възраст в болница в Милано след заболяване от левкемия. В Италия е обявен национален траур. Филмови и телевизионни сценаристи протестираха пред Народното събрание в знак на солидарност с американските си колеги, които стачкуват над 40 дни срещу студията и платформите. Исканията са за справедливи договори и възнаграждения. Организатор на проявата у нас е Българската асоциация на филмовите, телевизионните и радиосценаристите. Нейният председател и ректор на НАТФИС, професор Станислав Семерджиев, обясни. В момента става дума за нещо, което ние в България въобще нямаме, а то е отчисление на авторски права за създателите на аудиовизуални продукти, независимо сценаристи, режисьори, оператори, а освен това става дума за създаването на възможности за колективни трудови договори, за възможности за възвръщане на авторските права след изтичане на определен срок, т.е. неща, които могат да помогнат на един човек, който иска да се занимава с сценаристика, да живее, а не да работи някъде на друго място и в свободно си време да се опитва да създава продукт. Каза професор Станислав Семерджиев. Българското национално радио и Българската национална телевизия са медиите, в които българите имат най-голямо доверие. Това е изводът в годишния доклад на Института Ройтърс към Университета в Оксфорд. По отношение на новините, най-голям дял от българите, 59%, също се доверяват на новините на Българското национално радио и Българската национална телевизия.